Сега едно бързо включване от гаража. Докъде съм разглобил колата, че ми трябваше да я рестартирам. Защото след последния апдейт нещо се багна. Изгубихме датчиците в гумите и нещо даде грешки отпреде за клапите, които са на бронята. Та ми те следния тук за акумулатора. Много интересно. Какво правим, като ни се скапе оригиналния акумулатор? Нали? Повечето хора имат и други решения. Та сега ще ви кажа какво е истинското решение, реално погледнато. Защото акумулатора, който е в колата, всъщност не е обикновен. Да? Значи ето го оригиналния акумулатор. Нали? Стандартно, Deep Cycle, не знам си какво, не знам си що. Но той по презумпция се води така наречения тягов акумулатор. А не стартов. В автомобилите са стартови акумулатори. И какво правят повечето хора? Фащат като им се скапа акумулатора и по нечий съвет вземат да си сложат стартов акумулатор. Та тук в нашата родина има акумулатори. Тягови. Нали? Ето варианта какъв е. Ето ви номерчето. Малко ме мързи да го разглобявам, защото съм го правил отдавна. Единствената разлика тук е, че е наопаки монтиран. Просто защото няма наличен, избор нямаш, нали, съответно. И са обърнати плюси и минуси, но жиците са достатъчно дълги, така че да може да се монтира без никакъв проблем. И цената му беше някъде 100 лева, 100 и нещо. Нали. Но е много-много под 400 и под 200. Ако трябва да сме съвсем коректни. Предполагам, че е интересно на хората все пак да знаят. Не просто така фърлено във въздуха, защо аджеба са различни акумулаторите и какъв е реалният проблем в цялата тази работа. Минало е просто. Стартовия акумулатор, който е в DVG автомобилите, ако го премерите, когато е в покой, то е около 12,6 волта, нещо подобно. Ако е в добро състояние, в добро здраве, на мултицета показва 12,6 волта. Тоест това му е състоянието в покой на него, волтажа в покой. Ако обърнете внимание, тяговия акумулатор има разлика. Ето тук си пише. Float voltage 13,5-13,8. Каква е разликата? Float voltage се явява точно този параметър на акумулатора, който е в покой. Тоест този акумулатор, когато колата спи и не работи, или когато колата се стартира и го премери какво му е състоянието на него, всъщност той би трябвало да показва между 13,5 и 13,8. Ако показва по-малко, колата преценява, той е слаб, трябва да го зареждам. И почва да го зарежда, съответно. Тоест ние винаги тормозим DC-DC конвертора, само и само защото сме сложили различен акумулатор. Да не говорим, че той обикновено малко по-скъп от тези акумулатори, въпросните. И най-вече този, с който аз съм си решил проблема, реално, ето този. Като може да обърнете внимание. Той е малко по-китайски от другия, но все пак е също тягов. И съответно неговите параметри отговарят на параметрите на другия. Също още нещо за вмятане тук. Максималният заряден волтаж на акумулаторите също се различава. Значи на тези в случая е между 14,4 и 15 волта. Докато на стартовите акумулатори общо взето 14,4 4, 5 и 6 горе-долу, там е тавана. Не трябва да се прехвърля това нещо. И има един такъв момент, в който се оказва всъщност, че самата кола го презарежда даже. Тоест, реално му се скъсява и неговия живот. Освен, че се тормози колата излишно, допълнително се скъсява и живота на неподходящия акумулатор. Така че има алтернативи на неоригинални, които са изцяло подходящи за тези коли.
не си заслужава цялата тази галимация да си играете с стартови акумулатори в нещата, при условие, че тези ги има налични, на добра цена са, в повечето случаи по-ефтини от стартовите, и проблемите, които могат да се докарат, са просто не си заслужават. Ако представете си, ако трябва да се смея някакъв DC-DC конвертора, например. Кой знае каква драма ще е това нещо, дали ще се намери, къде ще се намери, колко пари ще искат в сервизи за такова нещо. Въобще няма никакъв смисъл от експерименти, само защото става. Става, ама не съвсем. Бързо и кратко видео, като за неделя, на бърза ръка. Но, ако ви е харесало и мислите, че е полезно, абонирайте се, лайкнете го. Благодаря.